Клементина Димитрова, Варна Throwdown 2018, квалификация 1. 15-ка лост, петичка, петичка, нагласи си штангичката, преди почваме. Започва с нея. Дебе, хой с най-та музика. Не е по-друго. Готова ли си? Готова? Да. Пет. Две. Едно. Старт. Едно. Две. Три. Край. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Край. Не бързи, Кимче, не бързи. Едно. Две. Три. Край. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Едно, две, три, край. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, край. Едно, две, три, край! Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, край! Браво, много добре се движиш! Едно, две, три, край! 5 минути 10 секунди до края, идеална си. Завършваме 5-ти рунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, край. Едно, две, три, край. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, край. Давай, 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 движа се, не ходи с тази штанга. Едно, две, три, край. Концентрирай се, Климче, аз оправям с тебе, ти си... Дигай само. Давай. Едно, две, три, четири. Добре. Пет, шест, седем, край. Три минути и 50 секунди. Почваш 8-ми рунд. Айде! Едно, две, три, край. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, край, 3:20. Едно, две, три, край, идеална си, 3 минути. Едно, две, три, четири. Давай, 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 можеш. Едно, две, три, край. Точно така. 2:45, айде!
Едно, две, три, край! Едно, две, три, четири! Давай, давай, Диана си! Пет, шест, седем, край! Две и десет, Клементина! Почни 11-ти рунд, айде! Едно, две, три, край! Айде! Едно и 55! Едно, две, три, четири! Пет, шест, седем, край! Едно и 35, айде! Едно, две, три, край! Давай, давай, минути 20! Едно, две, три, четири! Айде, Кримче, минути 10! Пет, шест, седем, край! Давай, давай, една минута, айде! Последна минута, айде! Давай, едно, две, три, край! Добре, 50 секунди, айде! Свършваш го той, почваш другия, айде! Едно, две, три, четири, пет, шест, още две, бързо! Седем, край! Бързо, бързо, 3 секунди, айде! Едно, две, три, край, 20 секунди, бързо! Бързо! Давай! Едно, две, три, бързо! 10, давай! 4, 5, давай, давай, давай! 6, 7, добре, край!